Приблизително 300 000 българи страдат от вторична недостатъчност на митралната клапа. Какво точно представлява това и всичко за лечението ще говорим сега с моите гости, кардиологът професор Иво Петров и доцент Зоран Станков. Здравейте! Добро утро! Започваме, както казах, с един успех, рекорд. България беше имплантирана 10-та Мютраклип. Но какво точно представлява митралната клапа и този проблем, за който си говорим? Благодаря за възможността. Бих казал, че целта на това събитие, да кажем, не е да се хвалим, че сме направили юбилей или някаква кръгла цифра на имплантиране, а по-скоро да поговорим именно за това, че България има нужда от успехи като този. И си говорим за здравето все пак. Абсолютно, да. И тъй като ние направихме една справка сериозна за практиката в Европа, се вижда, че в България все още тази изключително модерна практика за корекция на пропускането на митралната клапа, това значи недостатъчно на митралната клапа, при пациенти, които са неоперабилни, т.е. които имат прекалено висок риск за класическо оперативно лечение, това модерно лечение е техния единствен шанс да бъде коригирана патологията и тази практика се прилага в Европа много отдавна, както ние си говорихме преди предаването. И трябва да продължим в тази посока. Благодаря на колегите също и от Здравната каса, които обърнаха внимание на нашите професионални заключения миналата година и от миналата година, макар и за ограничен брой пациенти, тази процедура е реимбурсирана. Доцент Станков, какво точно се изразява тази неинвазивна операция, която се прави и така помагаме на пациентите, които пък не могат да се подложат на специалната операция, стандартната? Това са пациенти в тежко увредено общо състояние, както каза и професор Петров, които при класическата операция смъртността им е много висока или сигурна. И както всички инвазивни процедури, ние винаги започваме с тези пациенти. Това не е нещо, което да го правим, защото ние много искаме да правим такива процедури. Или е по-лесно общо взето. И не бих казал, че е по-лесно, защото процедурата е една от най-сложните инвазивни процедури в медицината, в инвазивната кардиология и лечението на структурните заболявания, но все пак това е единствения шанс за тези пациенти. А това са пациенти от групата на пациенти, които постоянно имат нужда от хоспитализация за компенсация. И те са товар не само за здравната система и близките си, а се товари за здравната каса. Можем ли, професор Петров, да обясним, има ли симптоми, по които да разберем, че става въпрос точно за този проблем? Да, да. Най-често пациентите, които стигат до такъв тип лечение, те са минали целия път на Голгота, бих казал, от началните леки симптоми, каквито са задух при по-тежко физическо усилие, след това подуване на долните крайници, т.е. отоци, разбира се, умора. Т.е. това са симптомите, които тези пациенти и техните лекари много добре ги знаят. И това са, когато тези симптоми стават по-тежки, които аз описах, се налагат рехоспитализации, както каза доцент Станков. И именно в проучванията се доказа, че имплантирането на Митраклип не само, че подобрява качеството на живот, а намалява смъртността, която иначе при като естествена еволюция е много висока и много важно, намалява драстично необходимостта от повторна, трета, четвърта, пета хоспитализация. Всички пациенти, които ние лекувахме, без изключение, в рамките на първата година след имплантирането на Митраклипа нямат нито една рехоспитализация, за разлика от предшестващия период, когато те бяха редовно, регулярно хоспитализирани по повод на декомпенсирала сърдечна недостатъчност. Всъщност най-тежка за лечение е пропускането, инсуфициенцията, недостатъчността на митралната клапа, която е вторично предизвикана от разширение на кухината на предсърдието и на камерата, от разлика в движението на определени сегменти на сърцето, които водят до сърдечна недостатъчност. И когато възникне тежката недостатъчност на митралната клапа, това влошава рязко прогнозата. Тоест, за 2 години смъртността при тези пациенти е приблизително 50%. Тоест, разбирате, че в такава ситуация трябва да се направи нещо радикално,
както имплантирането на митра клип. Между другото има и още един клип, който също е, бих казал така, на употреба. Той се казва Паскал. Нещата се движат много бързо. Имаме вече повече от 100 000 имплантации в световен мащаб. Повече от очевидно е, че когато се спазват точните критерии, ползата за пациента е огромна и именно затова има толкова много имплантации и ние не трябва да бъдем в страни от този поток на модерната медицина, който спасява човешки живот. Доцент Станков, тук идва и въпросът. Става въпрос за нещо вродено или нещо, което може да бъде отключено от някакви фактори, някаква инфекция, която сме имали в организма? Не. Това е заболяване, както професор Петров каза, на сърцето, при което имаме разширение на структурите на сърцето и митралната клапа не може двете платна да кооптират, това е медицинския термин, т.е. да се прибират хубаво и да затварят хубаво в систола, т.е. и така се връща кръв обратно, нали така? Да затварят кръвта, да не се връща обратно към белия дроб. И това, затова се нарича функционална митрална недостатъчност, докато при другите типове митрална недостатъчност, при митралната стеноза, пролапс на митралната клапа, т.е. при други, всички други заболявания, особено при инфекция, остава си златен стандарт кардиохирургичното отворена хирургична операция или другите там техники, които колегите ползват. Професор Петров, заговорихме за това реимбурсиране от здравната каса, но знаем, че е само за 10 пациента годишно. Много, малко ли е, защото си говорихме с вас преди предаването за статистиката, която виждаме в Европа. Колко много са? При тях как е и при нас? Защо само 10? Да, необходимостта е много, много по-голяма, в пъти по-голяма. Например, на 1 милион население в страни като Германия, Словения, Словакия, тази бройка е над 20. В Германия е над 40 и всъщност в Германия, например, за миналата година има 2440 имплантации. Разбира се, Германия е много голяма и въпреки това в пъти е по-голяма честотата за прилагане на тази методика. Ние разбираме много добре, че това е едно изключително скъпо лечение, както всички нововведения, но в същото време абсолютно категорично анализите, фармакоекономическите анализи показват, че на системата и на държавата е значително по-евтино да се приложи тая методика, вместо пациентите постоянно и непрекъснато да бъдат рехоспитализирани и да се харчат допълнително средства. Така че, следвайки строгите критерии на медицината и на клиничните ръководства и на специално създадената комисия, която от експерти към здравната каса, според нас трябва и всъщност ние вече имаме списък от чакащи пациенти, които ако не се приложи това лечение на време, те разбира се, както казах, са обречени на неблагоприятен изход. Така че нашия апел е наистина да се подходи рационално. Разбирам, че сега вече с новия бюджет би трябвало да има възможност тези нови методики, които са резултат на колаборацията между здравната каса и професионалните дружества. Се надяваме, че тези нови методики, за които ние вече имаме договореност между Лекарски съюз, здравна каса, болниците и професионалните дружества, те ще бъдат наистина приложени. То предстои разговора за бюджета 2024 година, но доцента Станков, това, което си мисля, хората по-спокойни ли са, имат ли повече доверие, когато им кажат, това ще бъде неинвазивна операция, няма да има проблем за твой организъм, тялото ти ще издържи, защото когато ти кажат, трябва да легнеш на операционната маса и ти си на една възраст, която вече е по-зряла, хората се притесняват. По-спокойни, защото това е единственият им шанс на лечение. А това заболяване е доста мъчително. И хората, за съжаление, загиват бавно и мъчително в една агония, както се казва. И само това, че ти имаш някакъв шанс, който да ти подобри състоянието и да ти каже, че ти последните 3 месеца беше 3 пъти в болница, но сега следващата една година няма да се налага, е огромна надежда. И не трябва да спираме тази надежда, защото ние за тази година вече изчерпихме бройката. И за съжаление, до края на годината няма да може да направим следващите пациенти, които са на листа на чакащите, както каза професор Петров. Един пример. Първия митрал клип е направен 2018 година в България. Заради липса на реимбурсация имаме период от 4 години, в който този метод не беше прилаган в България. Заради липсата на финансиране.
Това, което казахте, е много притеснително за това, че сме изчерпали бройките общо взето за тази година и сега... Формално, да. Така да кажа. Тоест, нашия екип вече е обучен, има капацитет да продължи с приложението на тази изключително важна, изключително сложна методика. Тези паузи, които се генерират, когато имаме липса на финансиране, за съжаление деквалифицират и екипите. Тоест, вместо ние да чакаме 6 месеца, за да дойде следващата финансова година и да започнем да рестартираме отново, тези пациенти, които са в чакащата листа, разбрахме, че може би половината от тях няма да са между нас, ако се изчака този дълъг период. Така че именно този сценарий трябва да бъде избегнат. И ние апелираме и правим всичко възможно като професионални дружества, тези методики, които вече са залегнали в клиничните ръководства европейските, да бъдат предвидимо, но по-бързо въвеждани. Тоест не експериментално, а когато те вече са залегнали в клиничните ръководства, да бъдат въвеждани по-бързо на базата на клиничните резултати, които вече са получени от големите проучвания. И именно в този дух се създаде работа, една изключително колаборативна работа между институциите, която беше наистина даде светъл лъч, която обаче, за съжаление, беше прекъсната заради всички тия турбуленции политически и социални. И аз се надявам, че отново в момента ще се мине именно към този дух на сътрудничество и това, което ние наистина започнахме да получаваме като ответ от здравната каса. Тук идва въпроса, става ли въпрос за пари? Аз ако имам финансовите средства, мога ли да си платя и да кажа, поставете ми този Милтра клип, няма да чакам в листа на чакащите, давам ви колкото пари трябва. Можете, за пари ли става въпрос? Можете, но бих казал, че това не е морално. Тъй като става въпрос за много пари, много малка част от българите имат възможност за покриване на тези разходи и всъщност модела на нашата здравноосигурителна каса, тъй наречения солидарен модел, той за това е създаден солидарен модел, именно за да бъдат достатъчни средствата за хората, които не могат да си го позволят. А повече от 90% от българите не могат да си го позволят, затова умишлено няма да казвам цифри, но просто трябва да се знае, че това наистина е нещо, което само и единствено държавата може да го осигури на огромната част от българите. Доцент Станков, за всички тези пациенти, които са с такъв Милтра клип, какво трябва да знаят? Казахте, че поне за тях в следващата една година няма да има проблем, няма да влизат в болница, но профилактиката, за какво да внимават и за какво да следят? Тези пациенти, както казах, ние не ги лекуваме, да им кажем, вие от тук сте отново здрав човек, защото, както казахме в самото начало, тук имаме първично увреждане на сърцето. Ние лекуваме само последствията на първичното увреждане на сърцето. Нещо като стенда, което е нещо, което трябва постоянно да го наблюдаваш и да внимаваш, но просто ти всички помага. Всички пациенти с сърдечно-съдови заболявания, ние им препоръчваме редовно да си ходят на контролните прегледи, да се проследяват при лекуващите кардиолози. И тези пациенти, както казахме, ние им помагаме да минат през това заболяване по-лесно, и да намалим броя на хоспитализациите, да подобрим качеството на живот. В смисъл, те отново да се върнат към нормален начин на живот, нормално функциониране в ежедневието. Финален въпрос към вас, професор Петров. Какво трябва да направим, за да имаме достатъчно така поставени Милтра клип на пациентите, за да можем да догоним европейските страни? Ясно е, че няма как да стигнем Германия с нейните високи стойности, но кое е поносимото сега? Дори не го мечтаем. Първо трябва да бъдат обучени колегите, които се занимават с тези пациенти, кои са критериите. Ние работим в тази посока. На редица конференции сме обяснявали и продължаваме да обясняваме какви са клиничните и ехографските критерии. Те са много строги, тъй като процедурата е много сложна и има конкретни анатомични данни, които показват един конкретен пациент дали е подходящ за имплантацията на такъв клип или не е подходящ. Колегите изявяват много голям интерес и има все повече. Ние получаваме пациенти, които все по-често са насочени именно от колеги от практиката, които са извън тези три екипа в България, които слагат Митър клип, и въпреки всичко те вече са наясно какви са критериите, за което им благодаря, и всъщност това е, което трябва да се направи.
да имаме структуриран помощ от първоначалното откриване до имплантацията, като се спазват както клинични, така и ехографските критерии и, разбира се, и критериите за необходимост на методиката, а именно колаборация между кардиохирургичния, инвазивно-кардиологичния, анестезиологичния екип, да определим заедно в колаборация между специалностите, кои са индицираните пациенти. Благодаря, за да може, крайна сметка, да имаме повече пациенти, които ще живеят по-добре своя живот. Благодаря и на двама ви.